а и за създаването на първата комунистическа диктатура, на първата и най-могъща тоталитарна държава, променя съдбата на целия свят през целия 20 век. Освен от военните действия, България също е разтърсена и от своите вътрешни противоречия. Гладни и женски бунтове са част от българската хроника през този период. Финансовите операции с дисконто Гезелшафт ще поставят страната за 10 години напред като платец на огромен заем. Френска фирма, начало с Фернан де Клозиер, ще изкупува и изнася зърнени храни от България. По-късно в историята ще остане хрониката на Деклозиеровата афера и липсата на зърно за 18 милиона лева. През последната година от участието си в Първата световна война, България сменя няколко правителства. Радославов е заменен на два пъти с Александър Малинов. А само след 6 месеца, следващия правителствен кабинет е оглавен от Теодор Теодоров. Кризата се задълбочава. А войнишките бунтове от есента на 1918 година в Кюстендил завършват в Радомир. На 27 септември този малък градец влиза в световните хроники. България е обявена за република, а за нейния президент Александър Стамболийски. Той е 39 годишен едър мъж, един от учредителите на Земеделския съюз България, многократно избиран за депутат в Народното събрание, вече осъден през 1915 година за опозиционна дейност. Наричат го селския водач, Ивайло Търновски, който обаче е дръзнал да предупреди цар Фердинанд, че с участието си в тази война монархът ще загуби българския престол. Къде се появява в българската политика Стамболийски? Александър Стамболийски е роден на 1 март 1879 година в Славовица, Пазарджишко. Завършва първоначално училище в родното си село и прогимназия в град Кихтиман. След това постъпва в земеделското училище Садово. През 1898 година завършва Плевенското лозаро-винарско училище, по-настоящем лозаро-винарски техникум Александър Стамболийски, град Плевен. Започва работа като учител в село Ветрен, Пазарджишко. През месец декември 1899 година Александър Стамболийски е делегат на учредителния конгрес на БЗМС, състоял се в град Плевен. По-късно става основател и дългогодишен главен редактор на вестник Земеделско знаме. По убеждение републиканец, през 1908 година Александър Стамболийски е избран за народен представител от БЗМС. Като такъв, твърдо отстоява политиката на неутралитет за България, особено след началото на войната през 1914 година. За активна антивоенна дейност Александър Стамболийски е касиран като депутат от 17-то обикновено народно събрание. През 1915 година е осъден на доживотен затвор. И докато Андрей Ляпчев, Симеон Радев и генерал Луков преговарят в Солун с Франше Депре и генерал Шапри за условията на примирието, войнишките отряди на Радомирската република атакуват София и претърпяват поражение. На 29 септември примирието е подписано и България излиза от войната. До конференцията в Париж и подписването на договора в Ньой изминава още една година. Едва на 11 юни 1919 година главнокомандващия съглашенските войски френски генерал Кретиен уведомява България, че предстои нейна делегация да участва в Версайската конференция. Първоначално министър-председателя, на когото се пада нелеката участ да положи подписа си под условията на договора, е Теодор Теодоров. Правителството, което оглавява, е коалиционно. Член на Народняшката партия, Теодоров вече е бил министър в кабинетите на Гешов и Данев по времето на Балканските войни. На тях се приписва първата национална катастрофа. А в Париж отново Теодоров трябва да подпише договора, довел и до втората катастрофа. Българската делегация е настанена
или по-скоро затворена в хотел Мадридски замък в Париж. Изолирани от всякакви контакти, нашите държавници са поставени в унизителното положение да искат позволение дори за да отидат под охрана на заболекар. В продължение на дълги месеци българската делегация ще стои в тревожно очакване победителите да ни съобщят каква съдба са ни предопределили. И докато представителите на Съединените американски щати и Италия все пак отчитат и българските интереси, останалите победители, предвождани от Франция и Великобритания, са безмилостно жестоки и арогантни в преговорите. Всички български предложения са отхвърлени. Историята под нас е изненада. От 7 октомври 1919 година новият министър-председател на България е Александър Стамболийски. Новината за назначаването му го застига в Париж, където той е член на българската делегация. За Теодор Теодоров остава отговорността да ръководи българската делегация. Обсъждането на договора върви бавно. Проекто договора за мир е връчен официално на българските представители на 19 септември. В 25-дневен срок България има право да отговори. В същото време, Съглашенското командване разпорежда на българските войски да се изтеглят от Западна Тракия. Така българската земя останала в границите на България дори след злополучната за нея междусъюзническа война е загубена. Окончателният текст на мирния договор е подписан на 27 ноември 1919 година в парижкото предградие Ньой. България губи Западна Тракия, Южна Добруджа и Западните покрайнини. Територии с обща площ 11 278 квадратни километра. Другите условия на договора налагат тежки репарации и военни ограничения. Нашата армия е сведена до 20 000 войници и офицери. Полицейските и митнически сили се ограничават до 10 000 души. 3000 граничари ще пазят границите.